На днешното си редовно заседание на Българския футболен съюз централата даде последен срок на ЦСКА да се разплати с клубовете, на които дължи пари, иначе ще бъде спряно от участие в първенството през пролетта. Крайният срок за разплащане, поставен от футболната централа, е деня на влюбените 14 февруари. Повече от срочки не може да има, защото те затрудняват футбола в цялата група по този начин. Значи клубовете са над 6 или 7, парите не са малко, така че пак в самото решение е казано да изплатят или уредят. Така че кредиторите трябва да се разбират с тях, дали ще им дават отсрочка или не. Но просто няма как да продължи този процес по този начин. Президентите на двата гранда на българският футбол, ЦСКА и Левски, Димитър Борисов и Тодор Батков, не откликнаха на отправената покана от изпълкома на футболния съюз за разговор. Босовете на БФС са поканали тези на ЦСКА и Левски във връзка с техни коментари в българската преса за уговорени мачове и чернотото. Въпреки официалната покана от страна на Борислав Михайлов и останалите членове на изпълкома, Батков и Борисов не се явиха на заседанието. Може да са заангажирани, но така иначе, когато ваши колеги ги питаха дали някой ги е търсил от изпълнителния комитет, значи изпълнителния комитет се прави един път на два месеца, така че те бяха уведомени, поканени, така иначе очевидно няма какво да кажат и нека продължат да си говорят чрез медиите. Ние сме едно цяло всичките, така иначе. Футболен съюз, професионална лига, клубове, така че трябва да се уважаваме, а не само да си кореспондираме през медиите. Националният отбор по футбол ще се обличи с нова екипировка на спортната фирма Капа. Това би е президент на Българския футболен съюз след днешното заседание на изпълкома. Договора с Пума няма да бъде подновен, считан от 1 януари. Капа ще осигурява екипировките за националните отбори. Бюджет по-голям от 800 000 лева, в сравнение с този от 2010 ще има футболната централа през 2011. Но бюджет на футболната централа бе гласуван днес. Никога не е подавал, Наско Сираков сам напусна поста. Вижте, на няколко пъти казваме, това е система за ранно предупреждение. Тоест, това е един компютър, един сервер, който следи залозите във всеки един матч. И когато има необичайно високи залози, се изпращат информация до Футболния съюз. Ние от тук насетне я препращаме към компетентните органи. Така че тези матчове няма да са само 8. Ако занапред пак има по-висок залог на даден матч, тази система пак ще извести и ние пак ще дадем сигнала. Господин Патини, коментирахте ли това нещо на изпълкома, тия матчи? Коментирахме ги, да. Коментирахме ги до толкова, доколкото че тези матчове са дадени на компетентните органи за разследване. Разследване тече.